Здравейте, хора! Аз съм Христо. Днес ще гледаме GTA за трети път. За втори в този канал. Основният ми канал беше за първите 4 пъти играя GTA на YouTube. Тъй че надявам се първо да ви бъде забавно. Ако ви е било забавно видеото, може да се абонирате с камбанката, да оставите лайкове на моите видеа. Обаче с камбанката да се абонирате. Така. Мисля, че миналото видео в каналът ми на GTA, в новият ми канал на GTA, чухте доведената ми сестра, че тя има YouTube канал. Може да отидете от канала и да се абонирате за нея. Тъй че, ако не сте го направили, още сега отидете. Спрете видеото на пауза и отидете. Днеска пак си минавам от първата мисия, защото не мога да платам. Не ми дават да плащам, тъй че ще нямам видео само на първата мисия, за жалост. Ето започваме. Аз също в миналото видео на GTA от моя канал он дефект не се получи. Гледах. Тъй че сега се надявайте да се получи, само да се увелича светлината. Че е тъмно. Гледайте тази баба там. Това баба ли е, жена ли е, да убия ли? Тебе ще убия. Мръдни се. Тук има и не успях да видя. Don't body. Okay. I hear no plastic. Don't worry, so far. Listen now. In the back. Come on. Опа. Нещо обаче заслужавам сигурно. Само да ви кажа, мисля, че сте прочели заглавието. Забавлявам се 24 часа в GTA. На мисията. Така. Netflix. Също да ви кажа в миналото видео на... В видеото на... Как се казваше FIFA Mobile? Не ви споменах, че ще изтрият FIFA Mobile, защото редакторите не искат да се казва FIFA Mobile. И ще изтрият и новата игра, не знам как ще се казва. Но и тя ще бъде яка. Тъй че може... За тия, които не знаят, просто ви викам. Бе! Go! Open the door! Okay, let's go there. Come on, come on! Motherfucker! He's right there. I'm the sticker. Come here, my finger. Don't take it by. Okay, okay. Sit down on a little plastic. Don't worry so far. Listen roll. In the bed. Come on. Ooh. I'll sit over it. I'll make it a call. Endurus show the money. Slow steady, please. Slow steady.
What's the folder? Cover on me. I got it. It's a teacher every day. It's a teacher every day. Дали да простреля моя приятел в главата, в челото. Да. Аз го прострелях. Единия го простреля полицая, втория аз го прострелях. Тъй, че си беше яко. Трябва да стигнем до другите полицаи и да ги трепаме. And those has all the money. Slot steady. Искам да видя нещо slot steady. Slow steady. Джесика, slot steady. Кажи нещо на камерата. Това ли казваш? Окей. Аре бе, зарежа, искам да вече. Сега този път ще се опитам да стигна до полицайите, докато не мога. Разбира се. Yeah, I am ready for you, so now I'll get your... Go! Open the door! Or the door's covered! Hey, come on! Shut up, fucker! I'm still doing Touch body. Drive your traffic. Don't worry yourself, fuck. Listen up. In the back. Come on. Oh shit. Alright. I'm making a call. In those show me money. Slow steady. Here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. What's the folder? Come on. I got it. I'm telling you to get 1,000 teeth every day. Fuck! Fucking do it! Сега, съжалявам хора, видеото приключва до тук. Не успех да минем до полицейите, защото съм слабак на GT. Затова чао от мене направо.